Здравейте, дримарите, за вас, които ме познават, аз съм Ивана и днес ще ви покажа какво се крие в моите празни упаковки, кои са продуктите, които изхабих, кои са моите любимци сред тях и кои са моите разочарования. Аз ще се опитам да съм максимално кратка, защото продуктите наистина са страшно много. Също така имам и един куп шит маски, които съм пробвала и искам да ви споделя мнение за тях, така че започваме. Ще започна първо с изхабените маски за лице. Първата, която изхабих е на Clinique Fab Star, това е бъбъл маска, която веднага при контакт с кислород започва да прави балончета. Това е първата такава маска, която пробвах и страшно много ми хареса. С удоволствие си изхабих и отново бих си я купила. Продължаваме с две маски тип тестери от този вид, които са за еднократно потреба. Мисля, че тази на Апивита ми стигна за два пъти. Много харесвам техните маски, тази ми допадна. Другата е Japanese Matcha Tea на The Body Shop. Честно казвам, не ми направи никакво впечатление и по-скоро бих пробвала нещо друго вместо нея. Продължаваме с пачвата за очи на Garnier. Тези са Moisture Plus Fresh Look с цитрусови плодове. Много ми харесаха, много са освежаващи и със сигурност си пълно отново. Имаше и още един вид, който също пробвах, но някъде съм загубила опаковката, той също много ми хареса. Така, продължаваме с някои маски за лице на Ava. Някои от тях много ми харесаха, други не ме впечатлиха особено. Тази, която не ви допадна, е от серията Planet Spa Radiant Cold. Просто не видях ефект от нея, по-различен от просто хидратираща маска. Тя обещава блясък на кожата. Честно казано, има една такава от кафявата серия, която ми хареса много повече и по-скоро би ми препоръчала нея или зелената. За сметка на това, тези две маски много ми харесаха. Те са от новата корейска серия на Avon и за мен беше удоволствие да ги пробвам, особено тази с Sugar Maple. Много ми хареса и самото им поставяне и усещането, защото всичко ми хареса в тях. Ако трябва да ви препоръчам една от двете, със сигурност би ги препоръчала тази. Следващите две маски, едната за околошния контур, другата за устната, отново от корейската серия на Avon, но едната ми стана любима, тази за очите. Много ми хареса, наистина просветлява и освежава зоната. Много ми беше приятно и вече имам нова опаковка, с която съм се заредила, но тази за устни ме впечатли чак толкова и честно казано не бих си я взела отново, защото не ми харесва самото усещане, че трябва да седя определено време без да си отварям устата. Не знам при вас как е, но дори да не говоря, аз се усмихвам през голяма част от времето, така че за мен беше странно като усещане и ефектът не беше чак толкова силен, че да си го причинявам. Така че ако си взимам маска за устни, по-скоро бих си взела такава, която се намазва като крем, така че за мен този продукт е по-скоро не. А продължаваме с още две шиит маски. Едната е на Detox Vitamin C Face Mask. При нея не видях почти никакъв ефект. Не бих си я взела отново, просто не ме впечатли. Има толкова много други, които бих искала да пробвам. Другата е на Balea от серията с животинките. Хареса ми как изглежда, хареса ми, че е забавна, но и при нея не видях кой знае какъв ефект. Остави мазен филм върху кожата ми, който после след това трябваше да изтрия или да измия, така че и нея не бих я купила след това. Следващата маска, която изхабих, е Glow маската на Pixi. Страшно много ми харесва. Много ми харесва как се чувства кожата ми след нея. Защото това е една от любимите ми серии на Pixi. До момента мисля, че от нея съм ползвала тоника, серума, маската. И сега имам още няколко неща, които да тествам. До сега всичко ми е харесало, надявам се за напред да е така. Тази маска ви я препоръчвам. Последната маска, която пробвах, също е от Avon, от серията Foodworks. Това е маска за крака. И ако ме следите от повече години, знаете, че преди време бях пробвала такава маска за крака на корейска марка и страшно много ми хареса, защото краката ми се обелиха. Тук получих същия ефект, държах маската около 1 час върху краката си, като отгоре обух допълнително чорапи, за да е по-плътно. И на следващия ден започнаха да се белят краката ми, така някъде около 2-3 дни. Изобщо много ми хареса. Със сигурност бих я взела отново. Продължаваме с няколко маски за коса. Ще започна първо с тази, която беше най-голямо разочарование за мен, а именно тази на Avia. Avia е българска марка и има продукти от нея, които много харесвам. Определено маската за коса, хидратиращата маска за коса, не е от тях. Използвах я само веднъж и положението беше толкова страшно, че изобщо се отървавам от нея напълно пълна. Изобщо не искам да пробвам повече, защото кожата ми и без това е суха, а след нея изглеждаше като метла. Следващите две маски са от серията на Garnier Fructis, Banana Hair Food и Papaya Hair Food. Много популярна серия. В момента дори мисля, че има нова Aloe Food или нещо подобно. Не съм я пробвала още, но пробвах тези двете и мога да ви кажа, че една от тях се превърна в мой голям любимец, а другата в мое голямо разочарование. Моят любимец е тази с папая. Много ми харесва като аромат и наистина след нея виждам ефект. Кожата ми е по-гладка, по-мека. Изобщо наистина се вижда, че съм използвала нещо специално. Докато при банановата, освен аромата, аз нищо друго не видях. Абсолютно нищо. За мен тя не направи нищо. Може би е проблем в моята коса, може би на вас ви харесва, не знам, може да ми оставите коментар, но за мен това беше голямо разочарование и честно казано
просто исках би за да приключа с нея. Следващата маска, която пробвах, е Botanical Therapy Anti Hair Fall Mask. Тя отново е на Garnier и всъщност тази маска много ми хареса. Като цяло Garnier има доста добри попадения в сериите за коса. Тази ми изненада, защото от тази серия Botanical нищо не бях пробвала, имах ниски очаквания, но тази определено ми хареса. Не толкова колко тази с папая, но също си върши работата. Продължаваме с още продукти за коса. Ще продължа с тези продукти на Elsef Extraordinary Oil. Получих заедно с маска. Маската в момента ползвам и много ми допада. Но от тези двата отново имам любимец, един такъв, който никакво впечатление не ми направи. Много ми хареса шампуана. Формулата му е сравнително нежна, тъй като знаете, че аз съм с себорен дерматит и доста често го възпалявам с шампуани, но този беше горе-долу добър вариант. Балсам обаче не направи нищо за мен. Честно казано, ако си купувам нещо от серията, със сигурност бих си взела шампуана, но не и балсама. Други продукти за коса, които изхабих, са Color Protect Conditioner и шампуан на Apivita. Те са без силикони и много ми допаднаха и двата продукта. Определено Apivita се превърна в една от любимите ми марки, защото много рядко имам нещо, което да не ми допада. Тези двата определено ги препоръчвам. И едно корейско разочарование. Това е един шампуан за коса с бира. Той има много интересна форма, много запомняща се, но като цяло не направи нищо за косата ми, така че го изхабих и не бих си го взела отново. Още един изхабен продукт за коса, това е мицеларен шампуан, който е почистващ, няма силикони, на нивея и аз не можах да го използвам, защото още след първото използване супер много възпали себореята ми, така че го оставих, Боби го изхабил, не ми е казал да не го харесва, така че може би ако носкапови е нормален ще ми допадне, аз лично не би го пробвала отново, защото не мога да си позволя целият ми скалп да започне да се бели. Продължаваме с два сухи шампуана, един е бюджетен разочарование, един е малко по-висок клас и много ми допадна. Много харесах сухия шампуан на Bumble and Bumble, за първи път го пробвам, хареса ми. Единственото, което не ми хареса е, че свърши много бързо, но явно е така при сухите шампуани. Другия, който изобщо не ми хареса, е този Co-op Dry Shampoo с еднорози. Купувах си го някъде, бяхме в чужбина, мисля, че от Париж. Не помня, много исках да пробвам марката, защото много често ме виждал в интернет, но често казвам, този за мен беше разочарование и не знам дали бих си взела отново такъв. По-скоро бих заложила на батист или нещо по-хубаво. И един продукт, който страшно много ми хареса, това е кератин смут на Тресеме или Тресем. Не знам точно как се чете, поправете му долу в коментарите. Много ми хареса, това е предпазващ от топлинна обработка спрей. Хареса ми по една определена причина и тя е, че изобщо не се усеща върху косата, когато се сушите и дори след това просто попива, предпазва и не го усещате. В момента използвам друг, който, за съжаление, прави косата ми малко по-твърда, малко по-трудна за разресване и определено си търси заместител, така че ако имате спрей, който ви харесва и предпазва топлинна обработка, защото аз всеки път си обработвам косата топлинно, ще се радвам да ми го препоръчате. Явно доста давна следя тези празни пакупки, защото имам две големи изхъпени мицеларни води на Bioderma. Това е една от любимите ми мицеларни води. Много често залагам на нея и определено, ако я видя отново на промоция, ще си я взема пак в такава голяма бутилка, защото е супер икономична и ми върши чудесна работа. Продължаваме и с няколко душ гела. Първият е на Yves Rocher с магнолия. Много ми хареса, много харесвам техните продукти за паня, така че препоръчвам го и продължавам да си го купувам. Да. Другият, който също много ми хареса, много приятен за използване, е от новата серия Pink Clay на Dove. Допадна ми, има още един аромат, който мисля, че не ми допадна чак толкова. Предпочитам розовия, така че ако трябва да ви препоръчам, бих препоръчала розовия. Следващия душ гел е на Coran. Това е подхранващ душ гел, определено се отрази много добре на кожата ми, но не ми ги допадна като аромат, така че по-скоро не би го взела. Последният продукт е на Eucerin и всъщност е тяхното душ олио. Мисля, че за първи път или поне много рядко съм ползвала такива олия. То беше жълто на цвят и когато го натъркате започва да се разпенва. Много ми хареса как се отразява на кожата ми, но ароматът му беше нещо, което ме дразнеше през цялото време. И дали бих го купила? Мисля, че е чудесен за зимата. Но ако аромата ви допадне, ако не ви допадне, просто не знам, за мен това е deal breaker. Не знам как да ви обясня. А обичам да ми мирише хубаво в банята, така че е по-скоро въпрос на лични предпочитания. Продуктът е чудесен като действие, но просто аромата му не е моят. Следващите два продукта, които изхабих с удоволствие, са на Bioderm от серията Bad Therapy. Много ми хареса техния ексфолиант и лосиона за тяло и двата бяха с уникален аромат. Много ми харесаха, със сигурност ще си я купя отново и със сигурност бих пробвала техни продукти и занапред. Продължаваме и с два измиващи гела за лице. Единият е стар мой любимец, това е Effaquar гела за почистване, който аз много харесвам. Знаете, че го ползвам от години и винаги съм го харесвала. Другият гел, който изхабих, е на Nuxe Aqua Bella. Тази серия, между другото, много ми допадна, поне нещата, които успях да пробвам от нея, ми харесаха. Определено
гела ми хареса много, защото частичките вътре ексфолират много добре кожата, аромата е страхотен и като цяло много добър продукт, който изхабих с удоволствие и отново бих взела и пробвам останалите неща от серията. А продължаваме и с три лосиона за тяло и трите са на The Body Shop. Единия беше от календара, предполагам, че помните, от Advent календара. Първото е масло за тяло, което е с аромат на баден и мляко и всъщност то ми е тана най-малко любимо. Ако трябва да си избирам дали да го взема, по-скоро не бих си го взимала повече. И то най-вече заради аромата, действието ми хареса. Малко по-мазни от останалите им продукти, което е окей за зимата, но през останалите сезони бих избрала останалите им продукти за тяло. И под останалите им продукти за тяло имам предвид ето тази серия. Йогурт е едното, което съм използвала, а другото отново е Body Butter. Определено ягодата ми хареса много повече, аромата е траен и бих си я купила и в пълноразмерен вариант. Много ми хареса и прасковата. И като аромат, и като действие, хареса ми, че йогурта е много по-лек като формула, прекрасна за топлите дни, попива моментално, в момента използвам този джинджифил и също много ми харесва. Ако трябва да избирам аромата между джинджифила, който в момента използвам и прасковата, определено прасковата е моят аромат, но като действие и двете са чудесни. Продължаваме и с няколко изхабени продукта за лице. Първият е голям мой любимец, това е втората ми такава паковка, която изхабявам и със сигурност ще си купя и следващата, защото това е един от най-добрите серуми, които съм използвала. Това е серума Vichy Mineral 89. Всъщност това е гел бустър, аз му викам серум и го нанасям като серум, много ми харесва. Използвах го и сутрин и вечер и се отразява чудесно на кожата ми, не ми запушва порите, изобщо страхотен. Следващия крем за лице, който изхабих всъщност е в тестер вариант. Това е нощния крем Hydrazen на Lancome, хареса ми, но ми е една идея по-лек. Като цяло аз харесвам по-плътни и по-тежки нощни кремове. Този ми беше много лекичък, може би ако сте около 20-25 може би ще ви допадне, тъй като аз вече съм на 30 и имам нужда от малко по-сериозна грижа, така че по-скоро не бих си го взела. И два продукта за околочна контур и двата са ми големи любимци. Единият е на Kiehl's Creamy Eye Treatment с авокадо. Купувах си го преди много време от Лондон и много, много ми харесва. Това е един от най-добрите кремове за очи, които съм използвала. Много богат. Ако имате суха кожа в зоната на очите, много ще ви допадне. Вторият, който изхъбих, е на Estée Lauder и се казва Advanced Night Repair Super Charge Complex. Много ми хареса. Малко по-леки от този на Kiehl's, но също много ми допадна. Използвах си го с голямо удоволствие и със сигурност би го взела отново. Имам изхабено и едно блестящо олио за тяло на Nuxe в Travel размер. Много харесвам това олио, много харесвам особено за лятото, когато кожата ни се вижда и мога да се намажа с него и да блестя на слънце. Бруката вътре е много фин, много нежен и защо не е толкова забелязваща, че да направи прекалено силно впечатление, но определено подчертава тена на кожата. Сигурно за лятото бих си села пълноразмерна опаковка. И последните продукти, които ще ви покажа днес, са мои любими продукти. Любимият ми фондютен, който е Double Wear на Estée Lauder. Най-после го изхъпих и се заредих с нова упаковка. Много го харесвам, много издържлив. Просто това е за мен перфектният фондютен. Използвах го в началото за специални случаи, после в ежедневието, защото просто не можах да му се наситя. И сега го взех на голямо намаление, така че се радвам, че здобих с него и ще си го ползвам още доста време. Останаха ми последните два продукта, а именно две спирали, които много харесах. Едната е на L'Oreal, това е Paradise Ecstatic. Чудесна спирала, много ми харесва как се грижи за миглите ми, как ги оформя, много ми хареса. Нямам забележка към нея. Другата, която също много ми хареса е Total Temptation на Maybelline. Отново чудесен продукт, това са две от любимите ми спирали, особено от другерийните брандове. Това са едни от най-добрите, които съм пробвала до момента и определено ще си ги купувам и занапред. Кашончето с празните опаковки е празно, време е да се отърва всички тях. Както ви казах, имам някои любимци, някои разочарования, но това е нормално, всички сме различни. Може продукти, които на вас са ви харесали, на мен да не ми харесат и обратното. Надявам се това да ви е било полезно и да не съм ви досаждала твърде дълго. Виждам, че съм снимала само 22 минути, така че това е добър знак. Благодаря ви, че станахте до края на видеото. Надявам се то да ви е харесало, да ви е било полезно. Ако това е така, абонирайте се за канала ми, дайте палец нагоре и отдолу в описанието ще намерите линк към моите социални мрежи, към моя онлайн магазин, където може да откриете моите чаши, които направих за вас. Това е всичко за днес. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!